И най-после милите има възможността да е на плажа в Бали. Като идвах насам си мислих, че ще е много по-лесно или някак по-логично да бъда на плажа всеки ден. Обаче се оказва не така, както си мислих. Защото тук има толкова много яки места, че просто не ти остава време, освен ако не си решил да дойдеш тук с никаката цел да си починеш, да отидеш на плаж. В момента съм на плажа на официалния плаж на Лавдина, което е град в най-северната част на Бали и няма особено туристи. Много яко за мен, както знаете, не обичам хора. Всъщност просто ми яко да не е натрупано с хора. Времето е страхотно. Малко по-късно през деня ще отидем до един от най-известните храмове в Бали, който сте го виждали най-вероятно на хиляди снимки от тук. Сега обаче ще повиси малко тук и ще се понаслаждавам на топлото време и прекрасната вода. Между другото, хората тук са изключително приказливи. И имах около половин час да се поразходя и не ме оставиха на мира. Отделно като видят бял човек, много държа да се снимат с него. Странно е. Няма да ви лъжа, на някои места е много мръсно. Не толкова мръсно, колкото по снимките, което съм насичала във Facebook, обаче да истина е толкова мръсничко. Особено около пътищата най-вече и сега доколко виждам в водата. Но пък, понеже в България пазим чисто. Както виждате, вече се намираме при тези известни храмченца. Времето е доста яко, има обуци, които знаят, че може би ще станат яки снимки. Ще пообиколим малко и да видим какво ще стане. Какво се случва днес? Две неща, които изключително много не харесвам по време на екскурзия, се случват в един ден.
Не знам при вас как е, обаче аз всеки път, когато отивам на някаква екскурзия, понеже мозъка ми работи под формата на снимкови изображения, си представям някакви кадри, които искам да си направя и естествено прерадам целия интернет, за да намеря точните места за този кадър. И след това се стремя максимално близко да го възпроизведа до това, което ми е в главата. Днес не ми се получиха два кадра. Защо? Първия, както видяхте, бяхме в храма, който и да искам каквото огромно желание да имам, просто не мога да му кажа името. Там имах точната визия за определена снимка, обаче не бях преценила, че такава снимка може да стане само рано сутрин. И просто нямаше смисъл да опитвам изобщо, защото в някаква степен бяха намесени и определена сума пари. Второто беше адски абсурдно. Не знам дали сте чували или сте видяли някъде в Инстаграм или изобщо в интернет прословутата порта в Бали. Намира се близко до един голф резорт. Мисля, че на входа му точно и е доста популярно в последно време за снимчици. Но ми се искаше да направя нещо там, примерно някаква моя интерпретация. И намира се точно до този храм, в който бяхме. Та на отиване минахме покрай нея и видяхме, че отпред се снимат туристи, всичко е точно. Просто решихме на връщане, може би към залезването, да минем оттам. Нещо, че залеза не се вижда, но поне светлина ще вижда яка. Най-странното беше, тъпо, абсурдно, логика. Не знам, вселената се гаври. На връщане, настроили сме се за снимчици, спираме на портата и има един бял, голям, опънат плакат. Точно на нея. Който се оказва, че те не могат да махнат, защото току-що са сложили, понеже на следващата сутрин, т.е. сутринта, ще има някакъв голф турнир. И можеше да си направя някакви снимки и да се опитам да направя нещо като цяло, но след това трябваше да играе фотошопа много яко. И някакси вътрешно не ми идваше и вече ми беше писано. Това, което ми изненада обаче, беше реакцията вътре в мозъка ми. Не се ядосах, не се издразних, кой знае колко. По-скоро го приех като shit happens. Първата ми мисъл беше, ето още няколко причини отново да се върна в Бали, то много скоро. И изключително много ми хареса. И някакси се подсетих как, независимо какви са обстоятелствата извън нас, те нямат абсолютно никакво значение. Важното е ние как реагираме на тях. И това определя какво точно ще преживеем. Интересни прозрения имам на Бали, Мая. Как мислите? Стигаме хапа. Пръскам се и продължават да хапят. Някакви супер свирепи са. След като ви отнех времето с пократителна светлина тук, мисля, че е време да лягам. Утре е време за първия лайв в Инстаграм в живота ми. Надявам се да ви е харесал. Въпреки, че сегашното ми аз все още не знае какво се е случило. Ако сте го гледали, ми пишете някакви коментарчета сега под видеото. Ще е много забавно. Отивам да взям едни малки банани и да разкарам тази миризма оттам от себе си, защото ми писна вече. В България опитвали ли сте такива банания? Тези ни ги дадоха. Точно преди малко. Намерихме едно пазарче тук на близо. А те са адски евтини пазарчета до тук. И беше затворен. Жената отпред продаваше последните си продукти. И трябваше да си пробута на нещата. И продаваха ни папая, която беше около 2-3 кг за един австралийски долар и ни напълни цяла труба с такива малки бананчета, пак за един австралийски долар, просто трябваше да ги разкара, нали? И намазахме. И се сещам как в София и България като цяло тези бананчета са някаква екзотика и цените им са абсурдни. А тук даже са по-често срещани, отколкото нормален банан. Това ми прави много интересно впечатление.